Подписване договор за финансиране на проект Екотуризма перспектива за развитие на две малки трансгранични общини по оперативна програма за трансгранично сътрудничество стартира едно ново сътрудничество между две общности в България и в Румъния. Проектът е на обща стойност 1 милион 493 680 евро и е с продължителност 18 месеца. Водещ партньор е община Ветово в партньорство с Сдружение Клуб Приятели на Народен парк Русенски Лом, Сдружение Млади хора с млади идеи, а от румънска страна община Гостино. Целта на проекта е представяне на трансграничния екотуризъм и промоция на туристическите възможности на региона, изграждане на инфраструктура за развитието на екотуризма и подпомагането му в двете общини, подкрепа на възможностите за подобряване икономиката в общностите, живеещи в защитените зони и защитени територии, а също така обмяна на опит в използването на защитените зони и природни паркове за екотуризъм между двете държави. Част от землището на село Писанец, община Ветово, попада в природен парк Русенски Лом, а голяма част от територията на общината попада в защитена зона за опазване на местообитанията и видовете от европейската мрежа Натура 2000, наречена Ломовете, в която се намира уникалният за България каньон на река Бели Лом. Основен поминък в двете общини е земеделието. Липсата на пряка връзка между двете общини не е пречка те да изработят един общ туристически продукт, който да привлече туристи не само от двете съседни страни, а и от цяла Европа. Така ще се представи едно разнообразие от изживявания на река Дунав, пригоден след проекта за отдих и развлечение и приключения край река Бели Лом. Основна част в изпълнението на проект Екотуризма перспектива за развитието на две малки общини е изграждането на туристическа инфраструктура с създаване, обновяване и подобряване на туристическите атракции, изграждане на 3 трансгранични информационни центрове и смесена двуезична информационно-туристическа система.
Беше изграден маршрут с дължина 14 км от село Писанец до град Ветово. Туристическия маршрут започва от старото училище на село Писанец, градено през 1887 година, което сега, след основен ремонт, се превърна в културно-информационен център. По маршрута преминаваме по новоасфалтирани селски улички, достигаме до старата чешма в края на селото. Тук е изграден паркинг. Екопътеката минава по северния бряг на реката, по целия маршрут, като само в някои участъци се отдалечава от реката. Избрания маршрут е изключително живописен, като пейзажа от скали се сменя с горски и равнинен. Поради богатото си растително и животинско разнообразие, тази част от долината също е включена в европейската мрежа на Натура 2000. По протежение на маршрута можем да се насладим на истински дива природа, слабо повлияна от човешката дейност. Тук можем да наблюдаваме представители на дивия свят на поломието и останки от историческото минало. Карел Шкорпил в своето изследване "Описи на старините по течението на река Русенски Лом", издадено през 1914 година, подробно описва старините край село Писанец. Тракийска антична и средновековна крепост, известна под името Българското градище. Шкорпил подробно описва крепостта с трите защитни пояса, от които сега е запазен най-южният. Неговото трасе се очертава под насип висок около 10 метра. В западната част на стената се издигат две могилообразни възвишения. Тук всъщност са били двете кули – кръгла и правоъгълна. Между тях се е намирал входа на крепостта. Пред стената е минавал ров, широк 3 метра. Личат и останки от разрушени сгради. В северната част добре се очертават 4 дупки, издълбани в скалата, с диаметър от 1,2 до 1,5 метра. Шкорпил описва и тракийско, късноантично и средновековно градище на 5,2 км южно от селото. В южната част на високото плато върху гребена Орланто.
известно под името Турското градище. В скалите се наблюдават и множество скални килии и църкви. Маршрута като цяло е лесно проходим, но някои части от него са трудно достъпни, съвсем слабо повлияни от човешка дейност. Там именно могат да се срещнат представители на дивия свят на поломието. Много видове бозайници, от тях 23 вида прилипи, всичките които са защитени. 10 вида земноводни, 19 вида вличуги населяват долината на ломовете. От всичките 205 вида птици, установени досега в долината, най-голям интерес представляват скалогнездещите. Това са черния щъркел, червения ангъч, за който рибарниците край град Ветово са обявени за защитена местност. Тук гнезди египетския лешоят, белоопашатия мишелов, петрушка, бухъл, колония от чавки, синя гарга и други. Близо 90% от птиците в поломието са предмет на законова защита. Висшата флора на поломието наброява малко над 1000 вида. От тях 16 вида орхидеи и много редки и защитени видове. На подходящи места по маршрута са монтирани пейки и поставени насочващи табели. Изградени са мостове над реката, пункт за наблюдение и пункт за подхранване на маршоядните птици, построен е заслон с място за палене на огън. След излизане от горската част, преминаваме покрай ливади и навлизаме в звилната зона на град Ветово, където има изграден паркинг. След нея продължаваме по асфалтов път, свързващ град Ветово с град Цар Калоян. Маршрутът завършва в информационно-културен център град Ветово, който се намира в ремонтираното читалище на селището.
Моите сиренце на вървово коренче, дай ми баво топора, да убия Тодора. В резултат на проекта се подобри капацитета на местната администрация и на структурите на гражданското общество за формиране на политики и стратегии, които представят развитието и приложението на трансграничните проекти. Създадено беше ново партньорство в трансграничния регион, с което се подобри ефективността в екотуризма. Границата между двете държави България и Румъния се превърна във връзка между две малки общини за развитие на туризма и привличане на гости, наслаждаващи се на красива и чиста природа. Благодаря на всички, които се трудиха, за да стане всичко това. Благодаря на тези, които полагаха неимоверни усилия и резултатът днес е на лице. Пожелаваме си все повече такива общи проекти, заедно с румънската страна, за да може наистина да могат хората, които идват тук, да виждат нашата красива и хубава природа. Честито да ни е! M-ar mânca dacă ar putea, măi, m-ar mânca, n-ar zice nu, că le-a luat drăguțul, măi. Toate mândrulițele m-ar mânca dacă ar putea, măi. Aplauze! В резултат на проекта се подобри капацитета на местната администрация и на структурите на гражданското общество за формиране на политики и стратегии, които представят развитието и приложението на трансграничните проекти. Създадено беше ново партньорство в трансграничния регион, с което се подобри ефективността в екотуризма. Границата между двете държави България и Румъния се превърна във връзка между две малки общини за развитие на туризма и привличане на гости, наслаждаващи се на красива и чиста природа.